Нападни го, бе. Види го. Тръгни го там. Такли. Абе, не само те при телевизор ще ти се футбол гледа, бе. That was probably a goal-saving challenge from Phil Jones. Yes, he saved himself. На, Мориньо ще знае, бе. Great tackle in the end, but he got himself Той, into нападни го, бе. Айде, пробай ме, Attitude, managing to get back in and save it. Абе, може да се тръгнеш от телевизора, футбол гледам. For goal! Футбол гледам, тръгни се. Нула су Нюкастъл, мисля. Айде, малце офанзивно, айде. Дюптин, айде. Айде, Погба. Сърце! Айде, правим чики-мики! Абе, какви... Чики-чики! Амори, Снежо, тръгни се, какви чиги ми гледаш футбол, гледам се нервирам. Не може гол да дадат с Нюкастъл. Кой игра? Кой игра? Манчестър с Нюкастъл. Манчестър. Той е, нападни го, нападни го. Айде, нападни го! Абе, цървене судия, абе, цървене! Моди се отворен Джон! Не, суди, да ти свири война, музика да ти свири на главата, бе, да не псуем тук. Мамето! Айде, сърце, малце да правим чики-мики! Абе, остави ме, че ти се гледам, сакам да гледам футбол сега. Остави ме, че не ми е дойдено до секс, мислам, чекай сега. Гледаш, напнат су Манчестър, които игра, знаеш така. Той е... Що се повлекваш? Судия ми, ова е жълт, бе, мислам, до кога вака. Да ти се путам. Зато не бе Клаудия да судите на светското prvенство от Англия, вие сите сте смъртени. Падна гол? Не падна гол. Айде, бе. Санчес, Айде, сърце! Rashford to Айде! finish it. Слушай, ще еднаш ако ми речеш джиги-миги, ти видиш. Two. And Ке се Rashford сексаме, such ке падни гол. Е, тогаш. До тогаш чути. kills off Сакаш, Newcastle. ке падни гол, тогаш ке ме спална, ке се изпукаме и ке се вратиме. Айде! Само ке падни гол и престани. Айде, тръчай, бе! Тръчай, бе ти! Абе, немoj ти задник, немoj чекат Манчестър да не е гол. It's 3 on 2 here. Look at Pogba steaming through the middle. Lingard, Pogba. Нападни. Нападни, Ето го, нападни. влезе! Айде се! Гол! Покрай гол! 3-0. Не е гол! They must have run about 60 yards Що се there, чече корнер, чече. showing fantastic athleticism. Went round нападни the го, goalkeeper, but he found Айде, himself айде. there. Абе, Сув! Глата, защо ти изпуши глата? Глата да... Защо ти е та глата? 90-та минута, глата гол мора да дайте! Пенал е? Ама никой пенал гледа со глата люфна. Види го, бе. Не, ови гол нема да гладне. 90, види го, бе. Две минути продължва. Абе, 2 минути да ти остани от живото, бе, да ви судите, да ви... Зато не бе кладо на светското да судите от Англия. Ти бе со таглата, бе, дай гол да ти се плюктам, бе, со Нюкастъл да не може, бе. Види, бе, види. Пенал да нема! Нема, бре, тежки да има пеналки, има гол. Види са, ти е контра ни одат. Супри го! Супри го! Супри го! Види го. Не могуче. Нищо. Това е сърце. 0-0 завърши, нема гол. Нема гол. Не падна гол. Не падна 0-0. Леле. Еби га! Сърце. Ай по-баре на другите канали да нема ракомет или кошарка.